Скъпи приятели, за онези от вас, които следят културния календар на Бургаски литературни дни 2017, днешното събитие не е изненада, защото е заложено в програмата на дните още от самото начало. По-голяма изненада обаче за всички нас е появата на един толкова млад и обещаващ бургаски автор на текстове за деца, какъвто е Елена Гогова. Нейното творчество не е голямо като Овен, но носи белезите на един вечно търсещ творчески дух. Гогова пише както приказки за деца, така и бликащи от остроумие хумористични разкази, които автоматично я отреждат специфично място в новата бургаска литературна вълна. Днес ще говорим за спецификата на нейната книга «Принцеса Дея и феята Олеле», която беше отличена на конкурса «Голямата книга на малкия град» през 2015 година и в която според нас основен компонент на художественото въздействие са нейните приказни герои. А сега давам думата на водещия надеждно тържество Атанасия Петрова, художествен ръководител на театрална школа «Детско царство» и младежка театрална студия към СПЛР Бургас. Заповядайте. Център за подкрепа на личностното развитие към община Бургас. С многото школи. Скъпи приятели, за мен е чест, че за пореден път съм с вас и че господин Марашки избра точно мен да представя чудесната авторка. Преди да започнем днешното тържество, то е тържество, защото не може да бъде друго едно пътешествие в приказния свят на Елена, на Елена Гогова. Ще да разподели, че той наистина е възпрепятстван, господин Марашки, и трябва да го извиним. Сега, когато стоим притаили дъх в тази вдъхновяваща книжна вселена, наречена книжарница Хеликон, господин Станислав Марашки е в град Кобрат, където са задружните усилия на общината, читалището в града и Конфедерацията на българските писатели клон Бургас се отчита 10-ят национален конкурс за хумор и сатира. Привидно между двете събития няма нищо общо. Но това е само привидно, защото всъщност и в град Кобрат, както и тук в Бургас, Конфедерацията на българските писатели продължава своя поход срещу пошлото в българската литература. Пошлото, което може да омърси както хумора за възрастни, който се оценява на конкурса, така и жанра на приказката, в който твори Елена. Имам задачата да прочета краткото слово на Станислав Марашки, докато той участва в церемонията по връчване на наградите от хумористичния конкурс, на който той получава втора награда за своя фейлетон «Реконструкция». Една действително уважителна причина, заради която можем да му простим отсъствието на днешното тържество и, разбира се, да го аплодираме за това, че организира събитието и че има тази чудесна втора награда. Светът, в който живеят героите на Елена Гогова, прелива от необичайни цветове, нюанси и същества, с които разказвачът примамва и развива детското въображение, пише Станислав Марашки. В царството, където за пръв път е отворила очи за света, принцеса Дея цари вечна пролет. Дърветата имат сини корони. Козината на понито връм е зелена на жълти петна. И други. Този екзотичен фон изопва тетивата на детското въображение още от първите страници на книгата. Пише Марашки, аз бих казала, че и нашите си това на по-възрастните. Основният конфликт в романа «Приказка» се разразява между злия магьосник Стик и принцеса Дея. Уволнен позорно от поста главен готвач в двореца, Стик отчаяно търси повод да си отмъсти и за жалост, случаят само предоставя тази възможност. Един ден, излязла на разходка в гората, принцеса Дея се натъква на къщата на Стик. Следва серия от перипетии, в които се появяват все по-чудновати герои,
и обстоятелства. Сред тях са ресторант с ироничното наименование Мухлясалият плод, езеро с електрически змиорки, които могат да бъдат обезвредени само ако езерото се напълни с доматен сок, гранати с захарен сироп от авокадо, предназначени за неутрализация на гигантски мравояди, черни мишки нинджи, които живеят в странния град, държава Мишелдор. Независимо от тази преднамерена фантастичност, обаче, чрез нея се описват реални човешки взаимоотношения и проблеми. Така, например, мишките нинджи са прокудени от техния тиранин Мики IV беззъбия, защото били против яденето на сурови фастъци. По този повод разказвачът уточнява. Така, царят ги приоти в неговото царство и те в знак на благодарност се присъединиха към войската, защото знаеха, че рано или късно Мики IV беззъбия ще тръгне да ги търси, за да ги убие. Структурата на приказката е щедро захранена с елементите на романовия модел на повествование. Ето как разказвачът описва общуването между магьосника и Леля Виолва. Магьосникът и Леля Виолва се гледаха в очите. Нейните като че ли преминаха в него, обхождаха тялото, душата му и се връщаха обратно, докато неговите я гледаха така, сякаш виждаха Хестия, върховната богиня. Въртигор премигна и леко се поклони на жената. После, като че излязъл от Унес, попита строго. Вие какво правите тук? Такова детайлизирано вглеждане в психологическите състояния на персонажите, изразени чрез езика на тялото и лицето, не са характерни за класическата приказка. В романа приказка на Гогова обаче това е напълно възможно. Както във всяка приказка, и тук титаничната борба между доброто и злото завършва с победа над злите сили. И все пак не може да не забележим, че в принцеса Дея и феята Олеле това е победа не просто над злото, а по-скоро става въпрос за въодушевяващ триумф на общочовешкия хуманизъм. Макар и вкаран справедливо в затвора, злият магьосник Стик е назначен за главен готвач там, с което царят и принцеса Дея сбъдват частично мечтата му. Ето един кратък откъс от романа приказка, който илюстрира подробно този акт. Царицата обясни накратко спора и млъкна като свилостна. Защо не го направите главен готвач на затвора? Царицата и царят я погледнаха очудено. Ами да, така хем ще е с по-мек режим, хем ще сбъднете мечтите му. Какво ще кажеш, царю? Попита царицата. Това ли е мечтата му, готвач за затвора? Не, татко, мечтата му е била да е главен готвач за замъка, но... Да, да, всички знаем трогателната история, скъпа, прекъсна я майка й. Като се замисли човек, царят се почеса по брадата. Звучи добре. Е, значи е решено, каза възторжено царицата и плесна с ръце. Това беше краткият пасаж, но кой е все пак основният аргумент, с който младата бургаска писателка излиза на борба срещу схоластичната ценност на система на приказката? Отговарям веднага. Това не е нито абстрактният постулат на филантропия и хуманизъм, нито странният свят, обитаван от нейните шарени персонажи. Това са приказните герои на Елена Гогова. Тези герои, дори и разгледани в контекста на основните сблъсъци в нейния роман приказка, са главен обект не просто на изображение, а на авторовото внимание изобщо. И изобщо не е случайно това, че заглавието на книгата е съставено от имената на двата най-главни персонажа в творбата – принцеса Дея и феята Олеле. И все пак, нито едно назидателно размахване на литературно-критически кръст не може да замени личното удоволствие от четенето. Затова ще спра до тук и ще дам думата на самата Елена. Нека тя сподели онова, което не успях да разгадая, четейки нейната книга. Чухте оценката на Станислав Марашки за героинята на днешния празник. Елена, и смятам, че вече е време да я поканим да дойде тук. Така, най-официално да дойде, да стане, да се казва права, за да и задам въпроси, може ли правичка или как се чувстваш по-удобно? Така, добре.
Но в същото време искам да попитам дали е тук Ива Димитрова. Да. Идето, очаквам я след малко да дойде, защото китаристката Ива Димитрова има един поздрав за нас и докато дойде, а искам да ви представя също така това, което следва от нашата кратка програма, в това кратко представяне. Две ученички от театрална школа към този център ще представим с тях. Отново кратък отказ, заповядай, Ива Димитрова. Да, как ти е удобно. Ако искаш нещо да помогна. Добре. И веднага след това ще чуем този отказ. Подгответе въпроси към Ели. Каня двете момичета при мен, така че... И двете са с име Ива. Това изненада и за тебе, защото бях поканял само едното момиче, но изведнъж взех решение и другото да участва, че има още един герой. Дея се събуди с ужасно главоболие. Помисли си, че млякото е било развалено. Отвори бавно очи и се надигна от мекото топло легло. Разбра защо я боли толкова главата. Връм се беше разположил удобно на леглото и блажено спеше на меката възглавница, която беше придърпал изпод главата на Дея. Тя беше спала върху лъскавото му копито. Принцесата сва си вежди, но после се засмя на преживяващото в съня си пони. Огледа стаята бавно. Сякаш беше забравила къде се намират. Струваше и се, че е тук от цяла вечност. Много и се искаше сега да си е от дома и да бяга из царските поляни. Връм се събуди с потръпване, усетил липсата на своята приятелка. Протегна се с такава сила, че копитата му се отбелязаха по белите стени. Стресна се и скочи от леглото. Дея се смееше с глас. След като премина радостта от сутрешното събуждане, идваше ред на сутрешния глад. Врам, умирам от глад. Хайде да видим какво ще ни гости любим, любезният господин. И после веднага ще тръгнем към вкъщи. Сигурно вече се тревожат за нас. Най-вероятно са ни забравили. Каза тъжно Дея. Сега всички се занимават с приготовленията за бала. Едва ли майка ти е забравила за теб? Хайде да отидем да закусим. Хайде. И двамата се отправиха към вратата на стаята. Дея хвана дръжката и натисна надолу. Вратата не помръдна. Повтори няколко пъти движението, но вратата все така си стоеше затворена. Връм и принцесите се спогледаха. Изпаднаха в ужаси и започнаха да блъскат по заключената врата. Блъскаха толкова дълго време по вратата, че се умориха и се свлякоха на пода.
Защо ни е заключил? Мислеше на глас принцесата. Беше толкова любезен с нас. Знаех си. Не трябва да се вярва на човек, чието лице прилича на коледно парсенце. Живее в чайник, има табуретки на сърчица. Че какво толкова има в това? Попита Врам. Дея го изгледа толкова сериозно, че понито се разтрепее. Какво толкова? Виж ли къде сме? Заключени в чайник, сами. Далеч от дома и никой не знае къде сме. Даже не знае дали някой ни търси. Сигурен съм, че вече ни търсят, принцесо. Сигурен съм. Каза накрая понито съвсем тихо, защото не беше никак сигурно. Как да се измъкнем от тази стая? Да пробваме през прозореца. Да пробваме през прозореца, предложи и Врън и се заоглежда. Странно, тук няма прозорци, а е толкова светло. Има нещо много странно в този чайник. Потвърди Дея. И все пак трябва да излезем от тук. В този момент се чу щрякане и някой толкова силно натисна вратата, че измести принцесата и понито чак до леглото. В стаята на халта любезният стопанин на чайник. Дея се зачуди как ли се нарича този човек, който живее в чайник. Може би чай? Стик застана със седрото си тяло на вратата, сложи ръце на кръста си и заяви... Уважаема принцесо! Да, точно така каза той. Даже направи реверанс и продължи. Исках да ви уведомя, че сте моя заложница, но ще се погрижа да не ви липсва нищо. Да ви предложа пържени филейки за закуска и пресен сад от боровинки. Завърши с най-учтивия си глас похитителят. Дея и Врам го гледаха с отворени уста и не вярваха на чутото. Стояха като вцепенени, а Стик излезе от стаята, отново се чу щракане от външната страна и вратата отново беше затворена и заключена. Дея с бавна крачка и унило лице отиде до леглото и поседна, загледана в удивително чистия кот. Врам започна да се суети около нея, да я побутва с копитце, но принцесата не реагираше. Тя не разбираше с какво е заслужила това, което й се случваше. На никого не бе сторила зло, нито баща й, нито майка й. Защо ще иска някой да я държи заложница? Какво би спечели от това? Такива въпроси се въртяха в детската главица на принцесата, не разбираща защо хората правят злини. За нея всички бяха добри и мили хора, може би само някои малко объркани. Точно сега много й се искаше да е в сигурната преградка на Йомо, онова голямо дърво, с което споделяше тревогите си. Тя полегна на леглото, си кръчета към тялото си и подложи малките си ръчички под главата. Чувстваше се толкова сама и несигурна. Понито все така обикаляше около нея, много разтревожено, че не може да й помогне. Спря се за миг и скочи на леглото. Легна до малкото момиченце, а меката му грива зави нежно тялото й. Сега и двамата се почувстваха сигурни. Сгушиха се един в друг по-силно. И заспаха тъжд. Какво се случи след това, ще разберете от самата книга, който желая, разбира се, малко по-късничко, може да я разгледа, да я закупи. И така, благодаря ви, момичета, в ролята на Дея. Прекрасната Ива в 6-ти клас. И другата Ива в 5-ти клас в ролята на този зълмагьосник. Миличка, да, това беше един прочит. Иначе, ако трябва да ги облечем, бъде с реквизит, рокли, принцесите имат различен реквизит. Така, ами след като направихме този отказ от книжката, все пак, Ели, да ти дам наистина думата, да кажеш на всички, разбира се, да, да. Кажеш на всички, как започна всичко при теб с писането? Защо реши да напишеш тази книга точно? Преди това имаш ли друго писане от теб преди книгата? Това е така, извън сценария въпрос. Всъщност, творчеството, писането е един творчески процес и не може човек да вземе решение, за да напише или да се твори нещо. Това е вдъхновение. Така че аз срещнах своето вдъхновение в моето дете. Тя беше една от
причините да напиша този роман приказка, чрез който изразявам себе си. Един истински творец намира вдъхновение и черпи вдъхновение дори от една дъждовна капка, според мен. А преди това, да, писала съм, имам няколко опита, ако мога така да кажа, в тинейджерските си години, като всяко едно момиче, започва с пробна лирика, разбира се, да. Писала съм няколко кратки разкази, които основно съм ги споделяла с моите приятели, когато сме се събирали. Чудесно. А от кой град си? От Бургас ли си? Бургас, да. И морето е вдъхновение за всички ни. Детето и морето. Така се оказва. Да. Добре, Ели, кое те накара да избереш точно този жанр? Фентази. Фентази? Да. Ами фентази, не знам, предполагам се наясно, че това е много интересен жанр. Той включва в себе си история, приказки, въобще така една съвкупност от различни елементи. На мен всички тези елементи са много интересни, харесвам историята, харесвам приказките и може би някак си се открихме взаимно. Чудесно. Да. Ще кажа, лично аз много ми се иска да почита повече, така че наистина следващия ми въпрос е, предполагам, сега пишеш нещо в същия стил или същия жанр. В момента пиша отново в същия жанр, в фентази. Това ще бъде един роман, който ще ни отведе в далечния арабски свят. Така непознат арабски свят. Там ще се разказва се за една жена, изгубила себе си и открива в един момент своята сила, своята женска сила. Дали ще бъде добра, дали ще бъде лоша, ще разбереме. И в общи линии се разказва за любовта. Няма да издавам повече. Да, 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 да. Да. Разбира се. Научихте ли арабистика? Не, но чета доста такива материали за арабския свят. Много трудно се намира нещо истинско. В смисъл, нещо реално. А ти ли продължение на принцеса Дея или е съвсем различна книга? Не. Принцеса Дея извървя своя път, да. Премина през своето приключение. Това е съвсем нов роман, няма нищо общо с предния. Съвсем други герои, по-възрастни, няма деца. Искам да те попитам, дали можеш да се оприличиш все пак от тези герои в твоята книга, да, принцеса Дея и феята Олеле. Много ли са героите, има ли такива, има ли образ като за мен да го изиграя? Да, веднага се сещам, голяма... между другото много добре ще влизаш лоша. В ролята на Леля Виолова, която... Хайде, приемам ролята на Лелката. Заради косата. Тя добре. Има така много дълга червена коса. Забавлявам, да, значи, разбира се. Външна прилика, да. Да. Ами, много хубаво. Всеки един от героите има носи частица от мен, както и аз съм част от тях. Всичките много са ми интересни. Те са едни сложни личности на практика. Ако прочетете, ще разберете, че те са доста сложни. Няма някой, който да е определено лош или определено добър. Всеки притежава тази съвкупност, защото смятам, че във всеки един от нас има по-малко и добро, и зло. Но едно приказните герои са на другия принцип. Ами това е малко по-различна приказка. Съвременна. Да. Интересни герои. По-различни са от нас на Земята. А как избрахте името Олеле? А може Олеле. Би и други имена са интересни. Да, много интересни. Да. Олеле всъщност са... Феята не е типичната фея, както предполагам всички имате някакъв изграден образ за една фея. Добрата фея. Добрата фея. Тя е добра. Но феята Олеле, тя е много слаба жена, с тъмни коси,
облича се в черно. Слаба физически? Слаба физически, да. Като тялото е слабо, да. Облича се в черно и не обича много да говори. И да използва така добри думи, да кажа. Малко по-грубовата е. Лаконична. Лаконична, да. И Олеле, защото винаги феите носят така едни имена, които излучват доброта. Аз исках тя да бъде малко по-нетипичната фея. И Олеле така води една... Не, по-скоро, че прави разни такива неща, които... като пакости. Да. О, а ти обичаш да пътуваш, предполагам, много, но като да. Всички нас, които искаме. Ама нямаме възможност винаги. Наистина, желавам ти да пътуваш много и да събираш и идеи. Аз знам много автори, че пътуват и си грабват образите. Пак се връщам малко за новата книга. Да не би от някакво пътешествие да си открила нещо някъде в някаква екзотична арабска страна да си била или не? Не, не съм все още. Надявам се да имам тази възможност. Арабският свят ми е слабост. Всички знаете забулването, нали, това е една тайна, една мистерия. И това ме провокира да започна да пиша за този свят. Също така и приказките на Шахерезада. Те са прекрасни. За пътуването мога да кажа, че когато човек пътува, ти се сблъскваш с нови народности, с обичаи, с традиции. Това да навлезеш в живота на хората от друга страна е страхотно, да се запознаеш с тяхните обичаи. Това те обогатява. Всяко едно помага. Помага, да. Може ли в предишни животи да сте била за сферече? Може, да, може. Възможно е. Да, възможно е. Колкото е голяма фантазията на човек. Да. Никой не знае със сигурност. Сигурна съм, че има и други любопитни въпроси. Не се притеснявайте, задавайте ги, елито. Да, познаваме се от 2 години. За първи път с дъщеричката и с нея се видях на Флората. Беше много хубаво. Деца от театралната школа вече имат твоята книжка от 2 години насам. И така. Читателската аудитория, каква възраст я виждате на вашата книга? Читателската аудитория е за деца около 10-12 години. Нагоре. И за възраст. Без горна граница. Без горна граница. Което се чувства дете на 90 години. Да. Всъщност това е една така много интересна приказка, фантастична приказка, роман с хумористични елементи. Нещо по-нестандартно и забавно. И тук пише, че си родена 26 септември 81-та година. Не е някакво съпроводение, че не си. Дали това си ти? Аз съм, с детенцето. Да. Това съм аз. Да. А красивата корица, първа страница на корицата е дело на професор Надя Художник? Тя е дело на моята много добра приятелка, която е художничка и тук Ваня. И там отзад се крие. Аплодисменти за Ваня. Да. И на корицата ти ли си? Може би. Да. Това е загадъчния образ на феята, Олеле. Ами да дойде Ваня сега да разпънем от въпроси. Ами Ваня, заповядай. Не, задължително, ако тя приема сам. Да, ако Ваня другото, много се чудихме да защото... за изработването на курицата. Има с една катеричка, може би това е самата. Ваня, здравейте. Здравейте. Ти споделила за колко време ти отне да пресъздадеш образа? Ами, на курицата. С готовата идея. Красиво е опасно. И бяхме се подготвили преди това горе-долу какво трябва да включва, каква трябва да е основната тема, да е така леко дарк, да има наистина фантастични елементи, царството, мъгла, загадъчност, ярки светове като червеното,
и самата червена коса, и една красива тайнствена двойка, която е с неопределена възраст, не може да се определи точно каква е възрастта. И така. Взимате хубави неща и правите една прекрасна торта и то се получава. Добри продукти. Да, добри продукти. И това са ще изходи. Ами не. Това не е точно моя. Това не е само много лесно да си художник. Ами не е лесно. То, за да изглежда лесно, има много труд после. Това е учил човек. Аз съм дизайнер, учила съм художествена гимназия и имам диплома за дизайнер. На дрехи. Българската художествена паралелка? Да, в Кирил Методи, да. При Дотка Калъчева? Ами не, при Ганев, при Динев. Е, пожелаваме ви още стотици корица да направите. Ами това ми е втората книга, аз съм правила на една друга книга. Вътре изображение, но тя беше много психологическа и беше в съвсем друг стил, но от корица. Това е първ път, да. Успешен. Благодаря. Ние сме добра комбинация и за това. Да. Да. Много и за следващата предполагам, ще ви покани. Разбира се. Кога да очакваме наистина? След печатка. Година. Ами не. Надявам се и до края на тази. Да се случат нещата. Малко по-трудно е този път, в такъв смисъл, че подготвянето на един роман изисква много труд. Събирането на информацията, измисленето на имената на героите не е никак лесна задача. И доста често те се базират на реални личности. Или поне архетипа е основа, архетипна основа, да кажа, на героите. Като време, колко си давате? Колко месеца или една година? О, не си давам такова време. За колко си получи? Когато, да, това е творчество. Когато дойде. А можете ли, между другото, да го правите? Ходите се на работа, връщате се, всички битови въпроси. Пак работа, не, пак става пак така, не става. Как? Не, не става. Ами, примерно, опитвала съм се всеки ден да седна и да пиша един час нещо. Еми, то, ако не ти дойде вдъхновението, няма как да се получи, нали така? Понякога, докато пътувам, моята работа е свързана с доста пътуване и това до някъде е голям плюс, защото когато пътувам съм сама и имам възможност насаме с себе си, да, тогава идват и добрите идеи. Да. Секретна ли е нашата служба, свързана с пътуване? Работя в сферата на здравеопазването. Само това ще спомена. Да. Е, днеска е ден на медицински работник. Да, всъщност съм акушерка по професия. Минем преди няколко дни празните на акушерките. Е, той е на бабин ден, си празнуваме. Да. Не, не, някъде на 7 май. Международния ден на акушерката. На акушерката, да. Това са по-нови такива традиции. Обективната са ли книга главният герой да е мъж? Главният герой да е мъж? Някой принц, може би. Някой принц. Не, аз харесвам, падам си по лошите герои. И най-вероятно главният герой няма да е положителен. Да. Ама като претърпи развитие на последните страници, сигурно ще на бъде... На последните страници може да, да стане добър герой. Да. И друго така, което заимствам е от психологията, защото психологията ми е така страст също. Обичам да чета не само по-научни неща, изучавам от по-известните психолози, всички сме чували за Юнг, за Фройд. Карл Густав Юнг и Фройд, и Ана, да, и още много-много други. Шесто дете в семейството. Да. Изтъкващи своите теории. И така. Както пише Станислав Марашки в сценария, краят на бургаските литературни дни идва, един вид ти го закриваш. Аз би да. Колкото и тъжно да звучи, наистина е краят на тържеството. Всеки край е ново начало. Да. На литературните дни 2017.
Ако позволите, в такъв случай се казва, да, за да не тъгуваме, се казва започваме подготовка за следващите, разбира се. Да. Нямаме повод за тъга. Да. Просто приказна премиера беше днес, така да, че да продължаваме да живеем в света на приказките. Малко да излезем от... Приказна наистина дължим, аз като публика, ако се да кажа, дължим на автора, на художника, на водещи, да, на този, който откри на вас, срещата, да, на младите актриси. Марашки да продължават да ни срещат с различни интересни автори. Аз искам да благодаря на вас, че сте тук. Това е голямо уважение към мен. Все пак е мой дебют, така да се каже, и на господин Марашки за подкрепата. Човек винаги има нужда от подкрепа. Защото трябва да, според мен, да се дава шанс. Да, и да, за да бъде приказката пълна, искам пак да поканя Ивето с китарата, третата Иве, Ива Димитрова. Тя знае защо. Тя също... Искаш ли в мен да се... Имаме тук едно... Това е малката принцеса. Да, малката принцеса с бобото цвете. Музика. Пауза. И ви благодаря ти. Искам после една снимка с китарата. Всички участници в програмата, заповядай, даже с двете момичета, другите двете, да, Ивета, да направим една снимка. А пък приканвам всички, разбира се, да разгледат, да си закупят книжката, която е чудесен подарък за дете или за някой възрастен. Става се за цял живот. Това е частица от душата на Елена Голгова. Още веднъж да я аплодираме. А момичетата къде са? Ето ги, двете Ивета, заповядайте. Тази може и така. Дарито държи книжницата на мама. Ивето и тя. И да се виждаме. След така. Здрави, усмихнати. Ива на куп. Благодарим на госпожа Ташева, че е с нас и винаги ни подкрепя. Да, както и на всички приятели на поезията, прозата, да, на изкуството. Изкуството като цяло не е. И аз ви благодаря. Много интересно се получи. Да, и ако позволиш, ще те поканим, ще те изненадаме, ще направим едно друг. Художничката къде е? Да направим снимка с нея. Ваня, заповядай с нас, Ваня, за снимчица. Браво, че ме подсети. Да. Ще
Благодаря на всички. Можете да задавате още въпроси, който има тайни, който не посмя да ги зададе. Читалище. Свети, свети Кирил и Методи. Как беше така? Как да ти на малко е? Как да ти го напиши? Как ти бика мога? Как ти искаш? Има една принцеса. Принцеса Дея и феята Олеле. Семейно или лично? Какво да ти дойде? Благодаря. Виж и другата Елена и тя. И другата, да. Аз много се радвам за вас, че сте тук. Мерси, че дойдохте. Намерихте време. Как си? Супер. Учителя? Може ли? Не знаме, че след представането. Той може би не е чул, така че. Да. Благодаря. Наистина. Да, да. Така добро. Важно е на търпението, в ръчето, нали, да удовиш нещо да правиш. А, да, да, трудно е. Особено сега, като нали имаш човек и други ангажименти. Да, имаш и са видим в Фейсбук. Да, и за към много че. А те живеят в Охаца? Да. Да. И така. Добре. Довиждане, благодаря. Да. Всички са поддържани връзка. Много се радвам, че дечица. Те са всичките мои хора. Да. Успех. Благодаря. Продължавай да пишеш и за малки, и за големи. Да. Добре. Ми си направим един литературен клуб. Да, женски литературен клуб. Както е добре. Мамо! Орхидеи, да, и той даже са ги е приятни разбира. Че имат магическа сила. Да, е то различни. Има ли една рибка?